Тя се среща с самолетите още като ученичка и това се оказва любов от пръв поглед и за цял живот. Започва да лети преди да се качи на лек автомобил и става републикански шампион по безмоторно летене още преди да се запише на шофьорски курс. За 50 години във въздуха има над 3500 полета, но казва, че срещата с хората, когато кацнеш на земята, е по-вълнуваща от времето прекарано в небето. Една такава история от живота и разказва българския филм Бина с участието на Катя Паскалева и Тодор Колев. Как се влиза в женския клуб Баба Яга, в който се лети с самолети, а не сметли. И как се каца в гора с лавиране между дърветата, за да станеш европейски шампион, ще ни сподели сега легендата в безмоторното летене Татяна Обретенова. Здравей, добре дошла. Много ти благодаря, че измина целият път от Русе до тук, за да ни гостуваш. И то по земя. Татяна, благодаря. Очаквахме да дойдеш с самолет. За съжаление, още няма възможност от Русе да дойда до София. Нали, нямаме такава линия. Но би го направила, ако имахме, нали? Да, с удоволствие. Следният ти полет кога беше? Ами есента. Мисля, че беше септември или октомври. Откъде до къде? Не, те са тип тренировъчни учебни полети на летището до село Благоево, близо до Разград. Там е мястото, където в момента се летят с безмоторни самолети. А първият ти полет кога беше и как се стигна до него? Ще как се запали по това да летиш с безмоторен самолет? Аз съм родом от Штръклево и тогава, когато бях някъде 6-7 клас, започнаха да летят много военни самолети, базирани от Долна Митрополия, от учебния център, на целото. И разбира се, като такъв млад човек, много силно ме впечатли и си казах, Боже, аз искам да летя. Аз много искам да летя. И знам, че... Това е някъде 67-8 година. По мои груби сметки. Да, нещо такова. Казвам го, защото е невероятно. 68 година, мисля, че... Именно това казвам, защото това е невероятно времето, в което се развива вашия стремеж, защото това е за мен част от... Защото днес, да речем, по-лесно съвременните хора да се увлекат по едно такова занимание. Но вие сте някакъв пионер, някакъв... Как да кажа? И в този момент гледате небето, виждате самолетки и какво? Да, и си решавам, че аз ще намеря начин да летя. И тъй като завършвах 8-ми клас, исках много да уча математика и отидох в математическата гимназия в Казанлък. Защо отидох там? Защото там има аероклуб. Първата ми работа беше, записвайки се в гимназията, аз да видя къде точно се намира аероклуба, да не изтърва да почна и там. И почна. И така започнах и... Какви бяха първите стъпки? Какви бяха първите стъпки? Изобщо първите... Началото започва винаги с теория. След това медицински прегледи, парашутни скокове и оттам нататък започваш да летиш. Имаше ли други жени по вашето време там? Да, имаше. Даже тогава се обучавах с Жанна Жекова, известната дизайнерка. Бяхме в една група, се обучавах с нея. А, така. Добре, много ми направи впечатление това, което казваш, че всъщност много по-вълнуващи от самия полет са кацанията. Защо? Защото често пъти са непредвидени. Къде точно ще кацнеш? Става въпрос, когато се отдалечиш от летището, изпълняваш маршрутни полети, нали, и времето съответно се мини, ние винаги успяваме да се приберем на летището. Тогава всички, общо взето, и понякога не всички, но кацаме по нивите, поляните, на различни места. Може ли да не разкажеш една такава история? Ти имаш много, разбира се, но, например, една такава вълнуваща история, в която ти си летиш, така да се каже, безмоторно. Да. Трябва да кацнеш някъде и в реално време избираш къде ще кацнеш и какво се случва. Ами, един такъв доста интересен случай беше, когато бях в бившия Съветски съюз на състезание. И излитайки за един по-дълъг маршрут, там има такива възможности, почти всички състезатели накацахме навън. Времето просто фронта пристигаше, свършиха нашите метеорологични условия, които ни помагат да летим. И аз, като доста други, кацнах, избрах си, поне съм се научила, че трябва да си избира място близо до хора, до път, защото в Съветския съюз и в частност там Русия няма толкова много пътчета, удобни заминавани до всяка нива. Той от нас няма чак толкова. И там като кацнах, акумулатора на радиостанцията ми беше свършил. А, така. Не е достатъчно зареден. И аз не можах да предам къде кацам. Нали? Коя година се развива действието?
87-ма година. И също ти кацаш и никой не знае къде си кацнала. И никой не знае къде съм кацнала. А в същото време съпруга ми пристига от България да гледа състезанието на место. Той познаваше всички състезатели. И общуването с тях е интересно. Та беше пристигнал току-що, аз бях излетяла. Той с един негов приятел, казва се Руденко Йорданов, той беше депутат, писател, има книги по него написани, филми по него направени. Та заедно пристигат да ме гледат, но аз вечерта не се прибирам и никой не знае къде съм. Та тогава, нали, село се събра, то е някакво не особено голямо село, събра се, всички искаха някак си да ме нагостят, да ме посрещнат с възможно най-скритите си, най-ценните си запаси. Да, точно така. И, те виждат жена си... пилот. Да, бяха много чудени. При това българка. Да. Те уважават в тия райони, обичат ни. А в това село е телефон няма ли? Телефон няма. 87-ма година няма такъв стационарен телефон. Стационарен телефон никакъв, няма. Връзка със света няма. Няма, да. И как ви, много романтично. И как ви намериха? Ами аз ще ви кажа. Вечерта си изкарахме много хубаво сутринта. Даже така много мило пристигна една жена, която е живяла в Санкт-Петербург, тогава Ленинград. И каза, аз знам, че ви в България пиете кафе и аз съм ти направила и нося. Пък другата баба каза, аз пък съм издула кравата и ти нося мляко за това кафенце. Толкова мила среща беше, но когато акумулатора постои малко, той събира... Известни силички, така да кажа. И аз видях, че тръгнаха много моторни самолети в района да търсят такива като мене загубени. Може би мене най-вече. Тогава си включих за кратко радиостанцията и му казах, къде съм, обърни се, еди наляво, виж ма, нали, аз съм, да, дойде, прибрам, всичко беше. Прибрах се. И всъщност тази история, която сега ни разказа... Впечатли тия двама мъже, съпруга ми и неговия приятел. И той тогава снимаха, щяха да почват да снимат филма Бина. Та той включи този момент вътре в този филм, като аз се наложа да изпълня ролята с кацане извън аеродрома и излитане. Да. Всъщност, ето сега нашите зрители виждат кадри от филма. Това не ти е, било, това не ти е било никакъв проблем на теб да извършиш, предполагам. Кацането, да. Но излитането, тази площадка, която бяхме избрали, е малка. Много малка. Така ли? Било е, значи, професионално предизвикателство да станат нещата. Да, но аз в него момент до такава степен се чувствах добре в самолетчето, че имах усещането, че тези крила са на моето тяло и няма проблем, ще се справя с ситуацията. Най-голямото ти постижение е абсолютната европейска титла, която може да се приравни към световна. Точно така. Защо това е така и да ни ги разкажеш как успя да я спечелиш? До тогава и още няколко години след това световни за жени нямаше. Световно първенство за жени, да, по мезмоторно. Защото силата, елита се намира в Европа. Но имаше участие от Япония, от Америка, от Австралия. Които са участвали на така нареченото европейско първенство. Точно така. Те и при нас участваха и на други състезания такива са участвали от такъв форум. Няколко години по-късно решиха да има световни, като и до ден днеш първите 10 места се разпределят в Европа. А ти как спечели титлата? Това коя година беше? Това беше 87-ма година. Ами, как да кажа? Разбирам, че си поела сериозен риск. Да. За да се получат нещата. Какъв беше той? Ами, тъй като всички долу-горе там определено, примерно 10-15 човека, сме на едно ниво като подготовка. И всеки иска да е първи. Та в един момент, а тяхните планери бяха доста по-добро качество от нашите, нали, до тогава. И ми беше ясно, че аз някъде трябва да направя нещо, за да мръдна, да не съм в тройката, а просто да съм първа. Много исках. А както знаем, човек, когато иска нещо много, ма то обязателно се случва. Та, на едно от дисциплините, средата на състезанието, се наложи, пак така свършиха метеорологични условия. Беше ми ясно, че всички ще накацаме. Който кацне по-напред, той печели. И то става въпрос за някакви метри, така ли? Е, метри, километри. Метри.
Значи там са мерени, да, на километри. Та който кацне километър, 2, 3, 5, 10 напред, той просто взема доста точки в класирането и оттам нататък е трудно, когато силите са равни, да те стигнат или да те минат. Та аз така напоех един риск, долу-горе на еднаква височина. Видях, че част от конкуренцията се заколебаха и тръгнаха да се връщат, защото пред нас е доста обширен такъв горски масив в района на Омуртаг. Mm-hmm. И аз така реших, че в края на гората там виждам едни по-редки дървета. Там някъде може да се мушнеш. Там някъде ще опитам да се мушна. Точно така стана и направих, че долитайки отправа, избирайки си го мястото, как, къде ще опра, на къде ще завия, къде ще мина, как ще се случи всичко това. Но то е защото аз бях много натренирана в него момент, много добре се усещах, че владея. Но всъщност, ако не беше нацелила доста тази просека между дърветата, буквално ако да нещо изгладиш, се беше случило, си катастрофираш. И ми ще каца на дървета. Добре. Значи има и такъв вариант. Пълно спокойствие. Но наистина ли никога не те е било страх? Успях. Ами не. Не знам. Може би звучи доста нереално. Но не съм усещала такъв страх, който примерно да как ще се случи, какво ще се случи. Единствено напрежение усещаш пред състезателна треска, така да се каже. Нещо, което те вълнува днеска как ще е времето, как ще се представиш, какво точно да направиш, къде да намериш малката пролука, която да използваш. Разкажи ни какво представлява клубът на Баба Яга и как се влиза в него. А клуба на Баба Яга е създаден в далечната 73-та или 4-та, точно не знам. Аз не бях на него състезание все още. Наши българки участваха. Та в инициатори са полските състезатели. Те са много силни. В Полша той е един много развит спорт. Там жените решават на една такава международна среща, нещо, което е малко преди европейско за жени да почне да има, да направят клуб на Баба Яга. В този клуб влизат само жени, които участват в световни и европейски първенства. И задължително имаш стара Баба Яга, която те приема в клуба, водита, и ти казва клетвата на нейния си език. И ти трябва да повтаряш. Mm-hmm. Мен ме прие една унгарка. И клетвата повтарях на унгарски. А какво представлява клетвата? Заклеваш се да си Баба Яга завинаги или какво ще го да, да личиш смело, да уважаваш Баби Яги, да не се предаваш на мъжете, да си дръска, да си буйна, въобще да независима. Независима, да. Вече съм позабрала точно клетвата. Та после в годините, когато участвах, тъй като български език е доста екзотичен за другите държави, да се наложи аз да бъда стара Баба Яга на много други Баби Яги. А и клетвата беше на български. Да, точно така. Клетвата на българите. И то е било смешно, сигурно те не могат да произнесат, нали? Да. И всички, особено българската команда, когато чуват как повтарят ние, е много така забавно. Да. При това после ти задават и ние такива доста понякога неудобни въпроси. Ти си длъжен да дадеш отговор. Например? Ти си Баба Яга. Женена ли си? Целувала ли си за кога за първи път? И разни такива по-интимни работи. А защо се задават тия въпроси? Ами, изпитание за Баба Яга. Колко си смела, колко си независима. Ага, колко си свободна в, свободна в израза. Да, да, точно да, така. Да, да. След което има един голям огън напален и Баба Яга трябва да яхне метлата и да направи един кръб. Имаше такива едни уреди, барографи се казва, чието диск, където се изписва траекторията на полета, е черен, опушен. С пушек си го опушвам. Та Баба Яга трябваше да целува този диск, нали? И има една тетрадка, която се пази, мисля, че в Париж, в Франция, в централата на Международната авиационна федерация. Там всяка Баба Яга е написана името, годината и нейната целувка от барографа, Слава. Добре. Аз разбрах, че ти в момента преподаваш, т.е. опитваш се, както самата ти казваш, да предадеш нататък знанията и уменията си. Виждаш ли потенциал да имаме друг състезател, който да постигне твоите успехи в безмоторното летене?
Много се надявам. Значи, аз съм от старото поколение и се върнах, искам да съм покрай младите, само защото да не късаме връзката. Защото ние имахме много добри традиции, много добра школа и да бъде предадено всичко това хубавото нещо, което беше на младите. Много е трудно сега. Някога аероклубовете обучаваха много хора, с много полети, с много възможности, докато сега всичко това е платено. Тоест е много скъпо занимание. Много скъпо занимание, точно така. И е трудно младите хора да извадят пари, да ги платят, па да имат планери, па да участват по състезания. Доста скъпо. Пазар на икономиката. Да. Пазар на икономиката положение. Точно. Който може, може. Много съжалявам, че България беше единствената държава, която закри въздушните спортове след като дойде демокрацията. Каза такова нещо не ни трябва. И ние бяхме свърлени от всякъде. Дори от закона за гражданското въздухоплаване тогава липсваха точките, които касаеха въздушните спортове. Сега вече се поправят работите, но когато нещо е скъсано 20 години, и повече, е много трудно да го върнеш. Татьяна Обретова, благодарим за това гостуване. За нас беше истинско удоволствие да те срещнем. Желавам ти успех и още много полети, защото ти продължаваш да летиш, което е наистина впечатляващо и вдъхновяващо. И летим, и летим. Поздравям да става песен на Любо Киров. Чуй си, много е хубава. Пак облечени в облаци. Благодарим. А сега